Извънземното ми порасна и стана мега зло. Нека ви покажа. О, наистина няма строителство, това е жестоко. Това е жестоко, сега всички прота са. Не, няма строителство, Славиша ни отрепе. Казах ви, че ще дойде моето време. Казах ли ви? Казах ви. Аре, зареждай бе! О, аз няма патрони. Добре, тази игра тук. Славиша ни отрепе. Защо бе? Ядосва. Пак ли? Нервите ми вдигна. Направо ме побърка. Криси, стига! Направа на салата, бе. Какво ми се репчиш, бе? Наркоман долен. Аре, късай, бе. Друга. Мале, тия хора са издухали от всякъде. Еш. Катери се! Кой си ти, бе? Кой си ти, бе? Кой си ти, бе? Леле, големия Спайдърмен. Ще ти пръсна черепа, Букук. Мале, той ако паднал там по гръб направо... Наркоман долен. Ти си пълна пияница, бе, браче. Ти си пропаднал тотално. Ще падне си разлупиш главата, бе. И се продължава той се взе за Спайдърмен. Някъде да се хване. Как го гони с... Добре, 11, обади ми се. Късай. Дай си ръката, дай. Ето. Мамо, ди си изтреска. Discovery Channel представя А пак какво е? Хемус. Осмото чудо на света. Днес сме в България, за да ви покажем сензацията на века. Тук се намира осмото чудо на света, което се нарича магистрала Хемус. Българите Това са ще толкова бъде внимателни брутална строители, комедия. с афинитет към изпипването на всеки детайл, Да, най-добрите че строители строежът сме. продължава вече 46 години. За сравнение, Хеопсовата пирамида е построена за 20 години. Когато пирамида за Всяка 20-та година, магистрала отделена за за магистралата 46. обаче, си заслужава. видим Магистралата дали. има само две активни ленти, Само но две. те са произведения на изкуството. Чудесно! Повечето магистрали по света са с обща дебелина на слоевете около 2 метра. А По нашите проект 10 и тук е сантиметра. така. Но майсторите на тази финна ювелирна изработка са успели да редуцират дебелината почти наполовина, Така! пазвайки планетата от допълнителна тежест. Уникално е. Просто се носиш отгоре и усещаш вълните. Вълните На от Хемус е дупки. помислено за всичко. Асфалтовото покритие е положено така, че ако случайно заспите зад волана, рязкото втрисане на автомобила ви връща в кондиция. Сякаш е изградена не от строители, а от психолози. Невероятно. Идвам от Канада, за да видя Хемус. И е по-хубаво от най-смените ми очаквания. Това нещо се вижда веднъж в живота. Нали? Discovery. Никъде не може да видите толкова лоша магистрала. Убийствени тренировки във фитнеса. Забравих смисълта. Подложих тялото си на немислими предели на неговото сили. Буквално след тренировка цялото ми тяло трепереше. Бях потен и червен, като думат. Тренирах всяка една мускулна група, която ще ми помогне да направя това предизвикателство по-лесно. Тренирах бицепси, за да имам сила да повдигам сандвичи. Тренирах трицепси, за да имам сила да разопаковам сандвича. Тренирах крака, за да мога да бягам бързо до туалетната, ако нещо се усъря. Най-усилено тренирах корем, за да може да побира много количество храна. И най-вече правих много кардио, за да може да огладнея, защото, както знаем, след фитнеса огладнея. Поне така са ми казвали. И като за финал... Мамо! Катерих много стълби, за да съм по-близо до върха и световния рекорд. След тези усилени тренировки, подлагане на тялото ми до крайни предели, изчерпване на неговите максимални сили, идва ред днес да поставим световен рекорд за изяждане на най-бързо чизбургер и зингер меню. Както си спомняме, рекорда за точно този сандвич е 24 секунди. Изяждане на цялото меню. Те са ми дали безплатен кетчуп. Това не влиза в меню. Броенето почва след като хапя първата хапка.
нещо май пак обрах. Готвили тия пингвини. Като видя Виктор, не се пасикам, обаче си глътвам граматиката за една секунда от стотните. Аз днес няма да пия. Завалят, она си глътнала граматиката, като го види то обавия Виктор. И аз си глътам, ама не граматиката. А това не го броим. А? Това не го броим. Това не. Добре. Ма кой ти прави прическата? Сам си я правя. Майки ти му прави прическата. Тъй да име сам нататък. Ипа! Всичко става паперкаш. О, пак ли на тази дупнишанката попаднах, бе? Въпроса. И двете. Ако няма пари, няма любов, така ли? Разбира се. Иначе сте избрали подходящ въпрос. Браво. Ами ако се влюбиш в някой беден мъж? Пробвала съм го, това нещо не се получава. Временно явление, 1 година. Повече не мога да изкарам. Браво, Букук! Пробвала го, каза си. Тук всички си казват. С беден мъж не става, пробвала го 1 година. Какво повече да кажем от тази простотия, къде го каза? Мъжът трябва да има пари, да й дава, да се напива, да й купува рокли, да води по почивки и най-вече, защото парите я извинявам се, ама това нещо е много долна летва, която не знам, даже не е и долна летва. Беден мъж, майка ти в устенцата, аз мърша. Било е, вика, временно явление за 1 година. Моля, кой ще разбия джуките я на тебе на такива Разбихте, кучко. Аз имам много важен въпрос. Наистина искам да ми отговориш искрено. Първото ти впечатление, лъгало ли те? Почти винаги. Супер! Завалейките питат го за първото впечатление. Абе да ви кажа, не всеки път първото впечатление лъже. В повечето случаи да, но има хора, които са искрени. Ама явно вие не мога попаднете на такива тъпи кози. Необръснати. Ма не, козите се стрижат. Вази трябва да ви стрижат, а не да ви бръснат. 18-та. На 150 и няколко хиляди километра съм купил втора ръка, разбира се, нямам пари за честнова кола, но колата е много добра. Общо взето, много ма кефят превер. Фаровете е голем примежа с тази кола, между другото, като я вземем, че ходехме на бултракота, че на глупости, че проблеми, че сега трябва да се сменя ангренажен ремък и други лудници и какво ли не. Абе, рип пари с надума, много кефят фаровете, брутално яки. Да, това е, той е трим леко спортния с тези пластмасови решетки, не знам колко се виждат се, но са много готини. Свалих в момента номерата, аз съм с такива временни номера, че трябва да ходя до Бургас с тези дни да я регистрирам официално. Те питам, първа кола 50 000 лева много ли са? Безобразно много, човек. Първата ти кола трябва да струва около 2% от 50 000 лева. Максимум. Защото първата ти кола, тя ще бъде ебана, брат. В смисъл ще бъде ебана. Ще бъде толкова ебана. Би ли карал някаква нова кола, било то Mercedes или BMW 2019-20 или би предпочел по-старите? Значи, виж сега, това зависи много. По принцип, аз имам едно правило за колите. Сега ще ви задам един въпрос. Да речем, че правя по 500 000 лева на година. Нали така? Правя по 500 000 лева на година. Мога ли да си позволя да си купа чисто ново G63 AMG? Ако правя по половин милион лева на година. Съвсем сериозен въпрос. То струва около 400 000 лева. Така, всички от вас, които пишат, които казват да, не са прави. Не са прави. Не мога да си позволя ново G63 AMG. Сега ще ви обясня защо. Моето правило е следното. Казва се 20 3 8. И това означава, че ако купуваш кола, трябва да отговаря на следните условия. Никога не купуваш кола кеш. Първо. Винаги я финансираш, винаги я плащаш на лизинг. Задължително я плащаш на лизинг. Защото трябва да си тапак да заключиш, примерно, в нашия конкретен случай, 400 000 лева за Г-класа. Трябва да си тапак. В смисъл, след малко ще ви обясня защо. Лизингът трябва да бъде изплатен за не повече от 3 години. Тоест, за 3 години трябва да изплатите лизинга. Нали така? Не за 5, не за повече. За 3 години изплащате колата. 20% първоначална вноска, 3 години лизинг и 8% месечната вноска не трябва да надхвърля 8% от месечния ви доход. Точка. Следователно, ако вземем една Г-класа,
Значи това са 400. Смятаме грубо. Нали, взимаме много екстремен случай. Но аз познавам хора, които си купуват коли за по 400 000 лева, правят по половин милион на година. И на тях съм им казвал, че това е безобразна финансова грешка. Имаме 400 000 лева, делим я, значи ще сложим грубо 10% лихва. Нали, защото тя, лизинговата лихва е около 2%, натрупваща се около 9% лихва. Трябва да изплатим 436 хиляди. От тях плащаме 20% веднага. Опа. Което означава, че имаме 348 хиляди лева, които трябва да изплатим на 36 вноски. Или иначе казано месечна вноска от около 9700 лева. 9700 лева трябва да са не повече от 8% от дохода ви, което по 100 прави. Трябва да правите по 121 хиляди лева на месец, за да отговаряте на 23,8 формулата. Което по 12 са 1,5 милиона лева. Тоест, ако правите 1,5 милиона лева на година, можете да си купите нова G-класа.